Добър ден! Днес ще коментирам откритото предизвикателство, което Путин чрез Владимир Путин, чрез своя говорител Песков отправи към българското държавно ръководство, изобщо към България. Отделен е въпросът за това Малинов, Николай Малинов какво представлява, но е факт, че коментара на Песков по темата Малинов не е случайност. Първо, говорителят на Кремъл не коментира всички теми. Второ, корпусът от журналисти, които задават тези въпроси, не е случайен. Тоест, мога с голяма вероятност да предположа, че този, който е задал въпрос, дори ако е български журналист, той предварително го е съгласувал. В този смисъл Песков допълни онова, което Владимир Путин и изобщо цялото руско ръководство имаше да каже във връзка с награждаването на Николай Малинов с орден Дружбата на народите. Това е орден от съветско време. И не случайно, именно съветските символи сега се използват за маркиране на награда или признание на съответни български русофил или български граждан, който има определен симпатии към Русия. Да обърнем внимание, че този орден е във връзка с укрепване на единството на руската нация. Тоест, Путин санкционира още веднъж, че тези хора навънка, като господин Малинов и русофилите, са част от руската нация. Нека да обърна внимание нещо, тъй като много хора няма да го разберат. В руската нация или в руската общност, в руския свят, забележете, не влизат само гражданите на Русия или тези, които преживяват на територията на Руската федерация, а всички онези, които имат руско съзнание или самосъзнание за принадлежност към руския свят. И в това отношение български русофили са част от този свят. Проблем е на България, че като част от този свят те престават да изразяват и да защитават български национални интереси във всеки случай, когато стане въпрос за двустранни отношения, т.е. отношението между България и Русия. Песков в тази пресконференция, подчертавам, това не е случайен експромт. Това е нещо, което Путин е поръчал на Песков да каже и той го организира в рамките на отговор на въпрос. Нищо случайно няма, всичко е аранжирано. Да, в това свое изказване той предупреждава, че ако Малинов бъде преследван, това ще има дълбоки последствия, без да уточнява какви. Нека да ви разиграя или пред вас да кажа защо това е доста опасно и е открито предизвикателство не към друг от страна Путин, а към Борисов. Защото Борисов се олицетворява в лицето на руснаците като и ръководителя с власт. Той е който формира политиката на България спрямо не само Русия, а изобщо. Какво казва Песков с тези последствия? Че де-факто от тук нататък преследване, което забележете е започнало далеч той да бъде награден, вече Москва ще го третира като пряко нарушаване на интересите на Русия. Тоест, Путин даде дипломатически в кавички, защото все още това нещо не може да го направи имунитет на Николай Малинов и заплаши, че посегателство, т.е. ако той бъде осъден или по него повдигнато обвинение. Разбирате ли за какво става реч? Господин Путин предизвиква българското държавно ръководство и цялата българска нация с това, че той казва: има хора, които са извън вашата юрисдикция. Тях не можете да ги преследвате, защото аз съм решил това. Той орден е знак за екстериториалност, т.е. зона, в която вашия суверенитет не може да се разпространява. Това не е случайен, а е преднамерен ход. Защо? Защото
Дълго време в рамките на обслужване на необходимостта на властта от гледна точка на интереси в местни избори, операции в Америка, знаете, за тая прословута визита на петимата в щатите, Русия задържа дъх, затаи дъх и тя не реагира. Сега вече реагира по начин, който е достатъчно ярък. Нека да разгледаме какви са възможности за реакции. За мен това е много важно и дори е по-важно. Разбира се, господин Борисов, за голямо мое съжаление, поне от 10 години, всеки път, когато бъде грубо предизвикан, той се снишава. Това е неговия генотип. Учителите му са такива, включително Симеон Сакскобургготски и Тодор Живков. При тях логиката на това снишение почива върху обективното признание на факта, че някой силен и голям те заплашва, а ти сам не можеш да го противостоиш. Това е, разбира се, нещо, което е наследено в историята. Проблемът е, че не се отчитат много силните козове, които България държи. Това е, за голямо съжаление, въпрос на не само на себеусещане, но и на усещане на ситуацията, която над това, което Борисов смята за много умна политика, тъничното балансиране, което е възоснова даваме нещо на Америка, даваме нещо на Русия. Не. В дарени случаи, включително забележете до какъв риск лично за себе си Борисов стигна, след като и в западната преса вече стане ясно, че той лично е разрешил прелитането на С-400 в посока на Сърбия и не само на С-400 в посока на Сърбия и на много други самолети. И Путин какво му казва? Казва му: това не е достатъчно. Балансирането, което ти правиш, не ме ограничава да правя това, което аз сметна за необходимо. В случая, пред очите на целия свят да те заплаша с последствия, ако посегнеш на Николай Малинов. Което означава, че прокуратурата не трябва да го пита, че обвинение не трябва да има, че той не може да бъде задържан. Разбирате ли, това е дори в известен смисъл по-унизително от изгонването на дипломат, защото дипломатите поне са по Виенската конвенция, имат имунитет официален. А става въпрос за български граждани. Оставете, че той има и руско гражданство. Това става въпрос за български граждани, който чужд ръководител ограничава възможността на институциите да преследват онова, което те смятат за национален интерес. Защото няма никакво съмнение, поне вече и за мен няма това съмнение. Аз имах съмнение, че Николай Малинов е играч от, как се казва, от идейната фаза. Човек, който вярва в това, че отношенията между двата народа, Русия и България, трябва да бъдат близки. На единно равнище за мен няма никакъв проблем, защото това първо е една устойчива заблуда в историята, която тръгва още от дядо Иван, от така премодулирането, небалансираните оценки за ролята и значението на Русия в българската политика, която и една част от историята, която никога не е била закрита. Така че за мен, на идейно равнище, проблемите не съществуват. Русофилите могат да се борят за излизането ни от НАТО, от Европейския съюз. Това няма проблем. Проблемът обаче и къде тук вече, аз ще подкрепя и правителството, и външно министерство, и прокуратурата, и всички, които разчепкат този случай. Защо? Защото става въпрос за действия на български граждани в изгода на чужд интерес, държавен интерес, който дори вече няма смисъл да се доказва след намесата на Песков и след думите на Путин. Второто нещо. За това свое действие този български гражданин получава финансиране отвън. При това забележете, финансирането е не за да развива идеални цели в гледна точка на отношенията между двата народа, а не. Той иска финансиране и реализира мероприятия, включително чрез бизнес средства, за да промени по не извън законов начин политиката на България към членство в Европейския съюз и НАТО. Каква е разликата? Ако някой иска да прави партия, която е не финансирана отвътре, защото трябва само да направим реципрочния проглед към Русия. А ако господин Малинов правеше тези неща, които той прави в България, в Русия,
защитавайки български интерес, той до сега ще да бъде в колония в Сибир. Така че той не може да се възползва от по-високия стандарт на демократични права и свободи, да защитава интереса на Русия и да очаква, че това ще остане безнаказано. Затова аз призвавам българските власти. Не е необходимо да реагирате многостранно. Достатъчно е просто да кажете, че никой държавен ръководител на чужда държава, нито която и да е чужда държава, може да се меси във вътрешните работи на България и да определя кого и за какво българската прокуратура или българската държава може да преследва за нарушаване на национални интерес. Забележете, малкото говорене в Москва се чува по-силно, отколкото пространните ангажименти. На всичкото отгоре, както казах, мога и това ще го допълна утре, България разполага с изключително силни козове, които тя просто не играе. Тези козови са в областта на енергетиката, тези козови са в областта на диверсификацията, на зависимостите от Русия, които са в много аспекти. Защото забележете, по-голяма част от тези зависимости не са базирани на икономическа или пазарна логика, а на корупция и корист. Лечението на тези зависимости оздравява българския организъм. Благодаря ви, до утре!